Относно една снимка в Америка и филмите, извънземни не е доказано на 100%. Уважавам тяхното мнение, че има извънземни, че са хванали извънземни. Радвам се за тях. Не е проблем. Но от мутация, от генетика и от предрусване, от еманципация за влича уния години, предполагам. Ако ме попитате, добре, как така тази техника имаме, как е само това нещо, от праисторията исторически, еми ще ви кажа едно нещо. Има документално, то е написано в библиотеките, в училищата, в университетите, в доклади, написано, формули, изчисления. Много хора са работили в България, в чужбина и от други държави. Но ако стане хаос ли? Не. Хаос няма как да стане. Ще ви кажа защо. Защото всеки оставя някакъв оттенък и реално погледнато в шумометърната вълна, пак повтарям, когато ви мине през батерията, през телефона това нещо, аз го търпя, защото нямам избор. Сега в момента ремонтните дейности няма как да се случат. Но ако ме питате откъде имате тази информация, как се направи икономически анализ, еми вижте, трябва да мислиш логически поръвно в мозъка, поръвен чип, тук в мозъка, не че имаш някакви чипове. Аз съм си сканирал главата, гледал съм черно-бяло, сравнявал съм черпа си, някой да има излъжи, ренговини снимки, всичко. То се оказва, че всичко нормално, просто не са правили ремонти. Къде? По квартали, в София, извън София, по изкуствен начин, обменяват се, лъжат себе си, лъжат адвокатите си, адвокатите са артисти. В правосъдието разширява закона по изкуствен начин, аз стрелям директно централно. Губят пари, аз губя пари, 500 лева, ваучер, образно казано, само че пари, от друго е 5 по 100, 10 по 50, 25 по 20, образно казано, продай се, предай се. Тъй пътта безопасност е така.